Добър вечер! Започва късната емисия новини на English Motivator TV. Ето още едно включване на нашите репортери от вътрешността на Черно море. I can't move. Не мога да се движа. It is funny, isn't it? Забавно е, нали? Yes, it's very funny. Да, много е забавно. Enough! Let's throw him off the ship. Достатъчно! Хайде да го хвърлим от кораба. Jump! Скачай! What was the point? I was in the water anyway. Какъв беше смисълът? Така или иначе бях във водата. Нашите репортери ще продължат да наблюдават ситуацията. Това беше късната емисия новини на English Motivator TV. Приятна вечер от мен, водещия.